Защо тестването на рандом продукти е пълната потия и какво правя аз вместо това? Поред мен е по-добре вместо да тестваш 500 продукта, е да обърнеш повече внимание на качеството на продукта, който ще продаваш. Първият продукт, който на мен ми издържа тест, беше един скапан епилатор от Китай, който не само издържа теста, а направо го разби. Обаче като почна да пристига при клиентите, почнаха да звънят как се чупи, как не работи, как е пълен боклук и бранда ми умря буквално на петия ден. Няма как да продаваш нещо, което буквално се разпада в ръцете ти, дори да ти прави 10 рола. Затова аз като търся продукти не залагам на някакви viral джаджи от Alibaba, ами залагам повече на качеството и добрия произход на продукта. Понякога има и продукти, които изобщо няма да издържат теста, но след това около тях ще изградиш такъв бранд, какъвто никога не си очаквал. В повечето случаи тия продукти са в някакви такива ниши като козметика, хранителни добавки и такива ниши, които са просто пренаситени вече. Там ти отнема минимум една година, за да изградиш някакъв бранд, с който да можеш да продаваш добре. Моя съвет, ако изберете някой от тия ниши, да не се отказвате на първата седмица, дори и продукта ви да не е издържал тест. Да, това е много трудно като задача, но с правилните знания, правилния опит, можеш доста да ускориш процеса. Така че не обръщай внимание на Сулю и Пулю, които ти казват тест и 500 продукта, ще успееш на 501, ами по-скоро се концентрира върху това да изградиш знания около изграждането на бранд и брандова идентичност. Не ме разбирай погрешно, със сигурност трябва да имаш някакъв демант, особено на българския пазар за продукта ти, но това да имаш 10 ROAS не е необходимо изискване, за да продължиш да изграждаш бранд около този продукт. Така че много добре подбирай кого слушаш в интернет и от кой взимаш съвети и съответно за да правиш повече кинти в икон, последвай Academy.